Сам се спусти. Кур си му дал газ, та видам. Сам се спусти. Дали много ти е. Пусти само яко вердлен. Яко, много яко. Много му пусти, много, много. Нема, само си беше. Е, кур си му дал. Май ги пробвам без газ, що? А, видя, чурене! Яко дими, брате, моторът. Яко дими. Го возе. Да, стари. Знаеш ли го примя да бе? Оп! На джапна дона му отиде. Ето, пиш! А вова не е на шалона, като това пукава. Доста, бе, снимаш, кое е глапа ця, брат. Чекай. Дай, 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 дай